Здравейте, приятели! Аз съм Александър и вие сте с как да си направим сайт.com. Да преминем набързо към първа стъпка, в която ще ви демонстрирам как да си набавите хостинг и безплатен домейн. Какво представлява домейн името? Домейнът или домейн името е уникално име, което сочи към дадена интернет страница. В моя случай то е как да си направим сайт.com, а във вашия случай това ще бъде вашия сайт. Едни от най-известните домейн имена са facebook.com, google.bg, abv.bg, vbox7.com и много други. Домейнът се регистрира за определено време, като това най-често е в срок от една година и струва 20 лева на година. В случай, че вие спрете или пропуснете да платите тази годишна такса, вие няма да имате възможността да използвате вашия домейн. При хостинг фирмата, която аз препоръчвам, такава опасност няма. При тях домейн името е безплатно до живот. Това от своя страна е един огромен бонус, защото не само ще ви спести около 20 лева на година, но също така няма да трябва да се тревожите дали случайно не сте пропуснали да платите тази такса. Изборът на добро домейн име е нещо изключително важно, затова в друга статия съм описал подробно моите критерии за избиране на домейн име. Вярвам, че тази статия ще ви помогне да изберете едно по-добро име за вашия сайт. За да отидете към статията, може да кликнете на този текстов линк. Как да изберем най-подходящия домейн за сайта ни? Уеб хостинга или хостинг е услугата, която се предлага от специализирани фирми. Тя позволява да качите вашия сайт на сървър, така че той да е видим за посетителите от цял свят постоянно. Обикновено хостинга е споделен. На сървъра има много потребители, като всеки един от тях е наел малка част от неговите ресурси за определен период от време. Ако бих могъл да опиша нещата по по-простен начин, то те биха изглеждали така. Фирмата притежава огромни складове с голям брой компютри. Тези компютри са включени постоянно, като никога не се изключват и имат много бърза връзка към интернет. Точно върху тези компютри се намира както вашия сайт, така и този на много други потребители. Има много добри и качествени хостинг фирми, но моята любима е arvixe.com. И по-напред в това видео ще обясня защо съм я предпочел пред многото други. Препоръчвам ви да избягвате нискокачествените хостинг фирми, защото по този начин рискувате да имате много ядове и много нерви, като цяло и много проблеми. Хостинга, който аз препоръчвам, се казва Arvixe. Може да отидете до него, като кликнете на този рекламен банер. В случай, че решите да го използвате и закупите продукта, който съм препоръчал, аз ще получа дребна комисионна. Цената за вас ще си остане същата и няма да се промени. По този начин ще ме възнаградите за труда, който съм вложил при изграждането на този сайт. Ще ми помогнете за неговото бъдещо доизграждане, а също така ще ви бъда и много благодарен. Така, както споменах, да обясня защо съм го предпочел пред многото други такива като Superhosting, ICN, GoDaddy, FatCow, Bluehost. Използвал съм всички тези хостинг фирми, които съм изброил. Сменял съм ги поради причината, че винаги бях недоволен от нещо. Било то, че ми изразходвал твърде много от хостинг плана, за който съм платил, въпреки че никога не съм надвишавал своя лимит, че не могат да се справят с даден проблем и най-често заради некоректно отношение. Работя с Arvixe вече близо 3 години, като почти всички мои вебсайтове, включително и този, се поддържат от тях. До сега съм нямал такива проблеми. Държат се много добре със своите клиенти, могат да се справят с всеки проблем и предлагат уникално качество на много евтини цени. Препоръчвам ви да ми се доверите при този избор, при избора на тази хостинг фирма и да си спестите всички ядове и главоболя, с които може да се сблъскате при избора на друга хостинг фирма. Тук е момента да благодаря на екипа на arvixe.com, който специално и само за вас, читателите на как да си направим сайт.com, предостави промоционалния код как да си направим сайт за 20% отстъпка. Преди да преминем към самата демонстрация, в случай, че срещнете някакви затруднения или имате нужда от помощ, използвайте контакт формата и с каквото мога ще ви помогна. За да преминем към покупката на хостинг, отивате до банера, който е най-долу и кликате на него. След като зареди, ще зареди сайта на Arvixe, хостинг фирмата. Кликате на View Plans, виж плановете. Плановете са Personal Class и Personal Class Pro.
Като ако сте нов в тази област, ви препоръчвам да използвате Personal Class. Кликате на под Personal Class Order Now. Така. След като зареди, виждате ето тук отстрани Personal Class, $4 за 2 години и $96 като цяло. Препоръчвам ви това да го изтриете, защото Stindo е много по-евтино, половината на това, и ще закупим за 1 година, не за 2. Така, след като сте го изтрили, убедете се, че тук Total Payment общо плащане е $0 и е време да попълним този формуляр. Тъй като вече аз няколко пъти съм го попълвал, на мен ми се попълва автоматично, въвеждате вашите имена, организация, като за организация може да пишете каквото искате, името на вашия сайт или каквото искате, няма голямо значение. Адрес, вашия адрес, град, област, София, държава България, може да имате малко трудности да я намерите, намира се почти най-горе. Zip код, телефон, тъй като това е демонстрация, телефонен номер, който аз използвам е несъществуващ и нереален. Имейл адреса, до който искате да бъде предоставена цялата информация за вашата покупка, а също така и за вашия сайт, за да може да влезете в него и да го използвате. Как сте чули за нас? Може да го оставите празно или да кликнете на Other и да напишете името на моя сайт. Въвеждате потребителско име, което се избирате, с което ще влизате във вашия панел и ще управлявате вашия сайт. За целта ще избера AlecPA15. Въвеждате парола, която искате, с която ще влезете в вашия панел, както вече споменах, и трябва да се съгласите с техните условия. Аз вече няколко пъти съм ги чел, нямам нужда да ги чета наново. Ако вие имате нужда, прочетете ги, а пък ако не искате, просто не дейте. След като сте готови, кликате върху бутона Next. Ето тук всички планове. Както вече споменах, Personal Class изберете. След като ви зареди, просто кликате на Personal Class Order Now. Така. И след като зареди, ето тук, избирате $60 за 1 година или $5 на месец. С промокода това ще стане на $48 за 1 година или $4 на месец. Натискате добави към картата и след като сте го добавили и ви зареди тази нова страница, отивате към как да си направим сайт.com, моя сайт, и копирате промокода как да си направим сайт. А също така може и да го въведете ръчно. Натискате използвай и както виждате от $60 на 48. Ето тук попълвате вашето ново домен име, което искате да е за вашия сайт под регистъра New Domain Wix, а другото го оставяте празно. В случай, че искате да се възползвате от някои от платените им опции, може и да метнете отметка върху някой от тях. За момента ви съветвам да го оставите така, това може и по-късно в случай, че решите да го включите към вашия хостинг пакет. Така, след като сте избрали вашето домен име, кликате на бутона Next, който е малко по-надолу. Изчакваме да зареди. Няма нужда от допълнителни конфигурации. Натискате пак бутона Next. И Place this order, но преди да кликнете този бутон, който означава постави поръчката, се убедете, че всичко е правилно. Вашето домен име е ето тук, че няма някаква грешка. Потребителското ви име, което сте избрали при регистрацията. Ето тук също се убедете домейна ви. Той може отгоре да се убедите, както споменах. Безплатен до живот. Промокода, че сте го използвали за 20% отстъпка. Как да се направим сайт. А също така и общата стойност на вашето плащане, че е $48 или съответната сума за плана, който сте избрал. След като сте се убедили, натиснете постави тази поръчка, Place this order. Изчакваме да зареди. Начините за плащане са много: PayPal, Google Wallet, Skrill, Credit Card. Тъй като аз най-често плащам през кредитна карта, ще ви демонстрирам как става плащането с кредитна карта. Въвеждате имената на картодържателя, вашите две имена, номера на кредитната ви карта, кода, който се намира отзад, до кога е валидна и какъв вид е кредитната ви карта. След като натиснете върху бутона Submit,
до имейл адреса, който избрахте по-рано. Ще ви бъде предоставена на цялата нужна информация, за да влезнете и да се възползвате от вашия нов сайт. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се, съм бил полезен. В случай, че имате нужда от помощ, не се колебайте да използвате контакт формата. Благодаря ви отново и до нови срещи!